Здравейте, вие сте с Бизнес среща. Аз съм Таня Кръстева. Предаването ви показваме лицата на българският бизнес, разговаряме за това с какви предизвикателства се сблъскват и какво ги вдъхновява да вървят напред. Днес ще ви срещнем с Тодор Колев, който е собственик на софтуерната компания Обекто. Здравейте! Здравейте! Преди да започнем разговора в студиото, предлагам да видим едно ваше кратко представяне. Тодор Колев е основател на софтуерното студио Обекто и председател на дигиталния кооператив Комрад. Колев има повече от 17 годишен стаж в софтуерния сектор. Първата си компютърна програма написва още на 11 годишна възраст. Завършва НПМГ и информатика в Софийския университет Свети Климент Охридски. Господин Колев, как ви дойде идеята за създаването на Обекто? Да, аз бях програмист, когато създавах Обекто. Работех в подобна компания. Това беше отдавна, преди 10 години. И тогава, работейки в тази друга компания, реших, че има много проблеми в самия модел, по който работи компанията. Тоест, на практика виждах как хората са един ресурс, който просто се препродава през аутсорсинг компанията. И реших да направя мой опит за компания, в който по някакъв начин хората да са по-важни от просто печалбите. Тоест по някакъв начин да успеем да направим, да го кажем така, най-добрата компания, в която човек може да работи. Тоест идеалното място за един програмист. Разбира се, минахме през много неща. Кое е идеалното място за един програмист? Какво трябва да има? Така, идеалното място за един програмист е това, на което той може да се чувства като твореца, който е. Защото програмистите, така исторически погледнато, ние сме едни писари. Като едно време фараоните са имали писари. Идва фараона, казва писаре, пиши, писара, пише. И нашата професия е започнала така. В началото, 60-70 години вече, когато се появяват първите програмисти като масово, като професия, в началото е било това, да напишеш това, което бизнеса има нужда. Но, може би последните 10-15 години вече се вижда една промяна, при която ние програмистите почваме да осъзнаваме, че всъщност целият свят в момента се движи от софтуер. В момента човек не може да направи нищо без софтуер. Не може да се качи на колата, да отиде до магазина, си купи нещо, да го сготви, да си измие чините, без всичко това да зависи от софтуер. Миялната зависи от софтуер, микровълновата зависи от софтуер, колата зависи от софтуер, магазина зависи от софтуер. И на практика започва целият свят да се дигитализира в много по-огромен мащаб. И това, което е много важно, че ние програмистите всъщност сме създатели по душа. Тоест всички хора, които познавам, които са добри програмисти, започнали като малки, те са станали, защото са искали да създадат нещо, междувременно са научили да програмират и след това се оказва, че стават писари в някоя компания. Докато това, което според мен иската природа на един програмист е той да бъде творец и да му се даде възможност да бъде този творец. Което, разбира се, трябва да има адекватен бизнес модел и да се впише в текущата икономическа система, която е сложната задача, но мисля, че това е идеалното място, където програмиста може да твори. Да твори? Да, да твори всичко на практика. Даже мене много често ме питат хора, искам да стана програмист сега, кой език да науча. И аз казвам, виж, ти осъзнай, че ти на практика си създател. Ти можеш да направиш всяко едно нещо, което решиш, че искаш да направиш. Можеш ли да създадеш собствен език? Да, но създаването на собствени езици само по себе си е малко така една безцелна задача, защото винаги има нещо по-готин език, примерно, но в крайна сметка важно е какво правиш, важно е целта, а пък езика е просто едно средство, с което се постига тази цел. Успявате ли да мотивирате хората в компанията? Да, това е интересно. Със свободата ли ги мотивирате или по друг начин? Да, свободата е много важен елемент, наистина, но това, което е интересно при нас е, че повечето компании се чудят как да мотивират техните човешки ресурси. Те са едни ресурси, които, за да могат да работят по-ефективно, трябва да бъдат мотивирани. И то още както Адам Смит е забелязал, че труда от роби излиза по-скъп, отколкото от труда от свободни хора. Защото просто робите не са мотивирани да стават по-добри, не са мотивирани да стават ефективни. Те работят по принуда. И когато един човек го разглеждаш като ресурс, като човешки ресурс, а не като човек, то първо, че това е нещо, което скоро ще бъде автоматизирано. Тоест, буквално в следващите 10 години телефоните не станат по-умни от нас, което означава, че много професии, които се свеждат до просто изпълняване на правила или специализиране в някаква много тясна ниша, ще бъдат заменени с по-евтин ресурс, който е, да го кажем, автоматизация някаква.
И за хората остава да бъдат хора. Тоест да осъзнаят своята свобода на творци. Какво искат? Аз много често правя такива презентации за бъдещето на работата. И така има един много интересен слайд, който казва, ако няма какво да правиш, какво ще правиш? Какво ще правиш? Какво ще правиш, ако няма какво да правиш? И в нашата компания хората са много мотивирани. Даже ние сме и Обекто като компания, и Комрад като кооператив. За разлика от всички останали места, ние на практика имаме една опашка от чакащи хора, които искат да влязат в кооператива. Въпрос на смазване на процеса, за да можем да ги вкараме реално, което е нещо като bottleneck, да кажем. Но въпросът е, че имаме тази опашка от хора. И това е не защото намираме начини да мотивираме своите човешки ресурси, а защото се отнасяме към тези хора като хора. Даваме им възможност те да изявят най-доброто от себе си. Вие имате интересен възглед и за липсата на кадри. В IT... В икономиката и в IT сектора. Да. Хора има, кадри няма. Аз сега си говоря... Да, говоря си много така с по-млади хора, около 20 годишни, така наречените millennials, които са с друг тип мислене. И всички споделят това, че просто не виждат задоволство в работата си. Значи, дори говоря сега скоро с хора, които казват, аз работя в хубава фирма, с добри колеги, приятни колеги, вземам добри пари, обаче не се чувствам окей. Просто не се чувствам окей, не се чувствам, че създавам нещо за себе си. Чувствам се като една малка част от един голям процес. Няма смисъл. И това е, че много кадри има, но проблема е, че голяма част от тях, просто особено добрите, излизат от индустрията, излизат от това, което казваме бизнес и е един вид поточна линия и се опитват да намерят късмета си в момента с стартъпи и такъв тип неща. Като стартъпите са друга тема. Според мен стартъпите също са една задънена улица. И това се доказа през последните години, защото КПД-то на стартъпите е около 1%. Тоест, ако някой сега вдигне ръка и каже, аз правя стартъп и дори събере екип и има идеи, знае какво прави, шанса му реално да успее, като за стартъп означава да успее да си продаде компанията, е около 1%, даже по-малко. Тоест, това е една високо неефективна система. А смятате ли, ще ви върна пак за малко към хората, смятате ли, че хората са готови да поемат отговорност за своите творби? Да. Точно това с отговорността, според мен, е един голям проблем на съществуващата система, като да го кажем дори обществена система и как е построен бизнесът. Защото бизнесът е построен много иерархично. Имаме в самите компании, имаме самите хора, които работят, после има менеджери, тези менеджери имат менеджери, менеджерите имат други менеджери, после отиваме в компанията майка. Там има други менеджери. И има едно постоянно прехвърляне на отговорността все нагоре. А за всички отдолу, за всички 80-90% от реалните хора, които работят в тази компания, те отговорност нямат. Единствената отговорност е тип наказателна. Ако не се справиш, има наказание, но няма отговорност тип, защото за мен отговорността е равна на притежание. Ownership и responsibility, той на английски до голяма степен са подобен смисъл има тези думи. И когато не усещаш наистина притежание на нещата, които правиш, то няма как да имаш отговорност. А притежание, то не е нужно да е толкова легалната собственост, колкото възможността с решенията си да влияеш на това, което бива създадено. Говорим малко, вие споменахте за кооператива. Комрад, да ни разкажете каква е неговата същност? Да. Комрад кооператива Каква му е целта? Да, то е една кооперация от програмисти. Аз тук се шегувам, че сме... Не от стартъпи. Да, програмистко ТКЗС сме, така се шегувам, че сме. В общини каква е идеята? Събрали сме се една група, в момента сме около 50 човека вече отиваме. Общата група, около 20 от тях работят активно, но ние сме една група, която аз им казвам, че сме група от innovation builders, т.е. хора, които строят иновации. Програмистите са частен случай на хора, които строят иновация. Например, имаме много маркетинг хора, дизайн хора, които също допринасят за това, което правим. И ние като група, първата цел ни е, че искаме да създадем няколко инфраструктурни проекта, които за нас са много важни, да го кажем така, за бъдещето развитие на света. Тоест, ако света няма тези неща, той надали ще може да мине на следващата стъпка. Дали ще ги направим ние или друг екип, няма толкова голямо значение. Има няколко екипа, които знаем, че правят подобни неща, но ние искаме да сме едни от тези, които ще успеят да направят първи
тези въпросни инфраструктурни проекти. И тъй като тези проекти са инфраструктурни, те няма смисъл да бъдат притежавани от нито един конкретно. Защото ако са притежавани от един, някой друг ще трябва да го конкурира. Това е инфраструктурата на какво? На какво изграждате инфраструктурата? Да, два проекта са. Първият се казва Witonomy, което е в общи линии модел, първо модел на работа и после умни договори, нали, тук ще влезе темата за блокчейн, но да, умни договори, които позволяват група хора да изградят децентрализирана автономна организация. И децентрализираната автономна организация е буквално това. Организация, която не се притежава от никой, тя се само притежава и е децентрализирана от гледна точка на това, че няма единствен участник, който може да бутне системата примерно в грешна посока. И не зависи от един участник. Това е Witonomy. Това е модел, с който могат да се изграждат организации подобно на нашия кооператив, т.е. кооперативно притежавани организации. Интересно е също така, че това като модел може да се приложи във всяка една съществуваща компания. Тоест всяка една компания, която има служители, и тези служители трябва по някакъв начин да бъдат мотивирани, нали, да се върнем пак на тази тема, да бъдат мотивирани, но в общи линии това, което ние му казваме, да имат пряк достъп да усеща собственост върху компанията, да имат отговорност. До взимането на решение. Да. И това реално, което правим може да се вкара Witonomy като бонус система в компания. Тоест компанията казва, примерно 5% от нашите приходи отиват към Witonomy-то и Witonomy-то вече мотивира хората, които работят там. Но хората, които работят, се оценяват един друг, няма шеф. Те сами си задават задачите, сами се оценяват, за да могат да максимизират този приток на финанси, който е хикс процент от прихода на компанията, за да могат да се захранят, нали, това отделно нещо, което е като допълнение към компанията. Това е Witonomy. И втория проект е по-интересен, защото Witonomy на практика позволява да създадем автономни организации, автономни екипи, но защо да не направим автономен продукт? Тоест продукт, който се самопритежава, продукт, който няма копче за изключване, продукт, който просто е. И много интересно, че аналогията за това нещо е идва от един известен филм Терминатор. Там, нали, основният компютър се казваше Skynet. И Skynet е на практика точно това машина с изкуствен интелект, който няма копче за изключване. Което звучи доста заплашещо. Да, но ние правиме това. На практика. Правиме това, като тук, разбира се, това малко звучи като научна фантастика, но факта е, че технологиите в наши дни го позволяват. Напредъка на блокчейн, който позволява автономни системи като цяло, и напредъка на AI, който позволява в момента самоусъвършенстващ се AI, са две неща, които ние просто събираме на едно място. Защо е необходимо да бъде създадено подобно нещо? Да, това е добър въпрос. Ние тук се шегуваме, че спасяваме света, всъщност. Защо е необходимо? Защото миналата година Google доказаха, че те създадаха така наречения AutoML. Това е метаевристичен алгоритъм, който, накратко казано, изкуствен интелект, който създава друг изкуствен интелект. И го прави, този изкуствен интелект създава по-добър изкуствен интелект, отколкото най-добрите човешки изследователи, т.е. най-добрите human researchers, които работят в същата сфера. По-добри показатели постигат. Тоест, това е нещо, което при достатъчно дадена изчислителна мощ към него и достатъчни дадени данни, то ще се справи много по-добре от човек в самоусъвършенстването си. Това Google го доказаха. И в творенето. Да, в правенето на друг AI. Много точната задача на това. Тоест, той е като перпетуум мобиле. Изкуствен интелект, който прави изкуствен интелект. И по някакъв начин твори. И за хората няма да остане и творенето. Не, проблема е, че ако тази технология се притежава от една компания, като Google, примерно, която има безкрайни ресурси и безкрайни сървъри, които може да хвърли в това нещо, този техен изкуствен интелект ще надделее над почти всяка икономическа дейност. И ние осигуряваме, че ако бъде изградена такава машина, тя ще е децентрализирана и автономна и никой няма да я притежава. Всички ще имат достъп, всички ще могат да участват до усъвършенстването й, всички ще могат да използват резултатите от нея, но никой няма да я притежава, никой няма да може да я контролира. И затова създаваме този проект Skynet, който е на практика вдъхновен от Skynet, но идеята е да спаси света и да бъде една децентрализирана AI система. Може ли той да излезе извън контрол? Това е въпросът, нали, какво значи контрол, тъй като все едно хората като човечество могат ли да излязат извън контрол? Сигурно могат, ама има прекалено много играчи с прекалено много интереси, които трябва всички да се разберат, че искат да променят нещо, за да може системата да бъде променена. Самата система на практика, точно това, бъдейки децентрализирана и автономна, никой конкретно не може да я влияе, а тя сборно е нещо като събирателно на интересите на всички хора, които я изграждат. Тоест искате да отнемете
това огромно влияние на големите технологични гиганти. Да. Тоест, което... големите технологични гиганти ги чакат, според мен, така доста трудни години в бъдеще. От една страна заради тази децентрализация, която директно се противопоставя на техния централизиран модел. От друга страна, че те на практика притежават данни в момента, много данни, които не са техни. Тоест, това е целият проблем и за GDPR. Но GDPR е една законова рамка и тези големи компании сега седат и се кълнат как тези данни няма да ги използват за нищо лошо. Но аз съм крайно притеснен, че моите данни за това къде ходя, какво правя по цял ден, са в сървърите на Google. И ако някой случайно ги хакне тези сървъри, което не е изключено, скоро имаше инцидент с Facebook, то тези данни станат общо достъпни. Колкото и да се кълнат Google, че ги пазят, самия проблем, че на едно място седят всичките данни, както му казват хакерите honeypot, т.е. бурканче с мед, където всичко е на едно място, това създава проблем. Трябва да се намери модел, при който се децентрализира собствеността върху данните. Ние имаме решение за това, но ще е проект, който ще започнем след като свършим първите два. Колко дълго време ще трябва да се изгражда този проект? Този втория проекта за тази децентрализация на данните, тук мога малко да го анонсирам, така да се каже, той се казва Покрив. И идеята му е точно да позволи хората да си пазят данните при себе си. Ако изкуствен интелект иска да се обучи върху тях, т.е. изкуствен интелект идва като гост, обучава се без да вижда данните, един специален тип криптиране се използва и след това вече обучен, хората пък могат да си плащат на изкуствения интелект, за да получават услуги от него. Колко време ще отнеме? Значи Сайнет и Witonomy ще се случат в рамките на година, т.е. до края на тази година ще имаме добри версии, да кажем бета версии. Надявам се през 2019 да може да започнем и да завършим Покрив на добро ниво, но това да сега са планове. А как ще принудим технологичните гиганти да децентрализират самите данните, които имат? Няма да стане с молене. Ще стане както всичко друго в бизнеса, че просто ще се получи по-ефективен друг модел, който ще ги измести. Вярвате в това? Да. Дълбоко вярвам. И то, това с тази децентрализация пак е нещо, което ние сме видяли рано и работим усилено, но има и други екипи, които работят в тази насока. Тоест не сме само ние, които виждаме тази насока. Други екипи? Да. Извън България? Да, извън България има едно такова понятие, което сега се заформя, което се казва Personal Data Locker, т.е. лично шкафче за данни, така да го кажем. И това е нещо, което почва да се налага като термин. Как виждате бъдещето в такъв случай? Със сигурност децентрализирано. Тоест, мисля, че тук няма къде да мърдаме. На базата на тези умни договори. Да, на базата на блокчейн. Тоест, блокчейна е този фундамент, който позволява вече всички тези децентрализирани неща да се случат. Защото до сега имаше една математическа задача от теория на игрите, която дълго време беше нерешена и тя е така наречения проблем за византийските генерали. И блокчейн решава този проблем и заради това е възможно всичко друго да се случи. И как все пак виждате бъдещето? Като цяло? Като цяло. Със сигурност вълнуващо. За мен то не е плашещо. Вълнуващо е. Виждам възможности. Виждам експоненциално нарастващи възможности и възможности, които ще стават все по-лесни за все да го кажем, обикновените хора да ги вземат. Тоест, в момента бизнесът е да го кажем, бизнесмени и всички останали човешки ресурси, които работят с тези бизнесмени. Сега, като човешките ресурси стават все по-излишни да съществуват като термин, просто всички ще станем един вид творци и всеки ще прави нещото, което може да прави добре и един вид ще го пласира в една икономика, която е до голяма степен автоматизирана и децентрализирана. Все пак няма ли да имат нужда тези хора да наемат други хора, които и да им помагат? Да, но... Може ли всички да бъдем предприемачи? Да, не можем всички да бъдем предприемачи. То в този лидерски характер, да го кажем, той е да речем в едни 20% от населението като заложба. Останалите дори нямат тази нужда чак толкова да изпъкват и да са лидери и да са пък точно отпред. И така, че то няма и повече хора тази нужда, но идеята е, че работата за заплата, според мен е най-коварното нещо за една икономика, защото заплатата е за мен най-голямата форма на комунизъм, която може да съществува. Това, което се иска от тебе е да идваш в офиса и да спазваш правилата и да ми гарантираш, че това ще става, аз ще гарантирам едни пари. Но какъв е резултат от това идване в офиса и как това идване в офиса се корелира към целите на цялата компания, това не е ясно. Затова за мен заплатата е нещо много неефективно като форма на възнаграждение. Това, което ние предлагаме реално с модела Witonomy, нещо, което му казваме високо рисков автоматизируем дълг. Тоест, компанията или Witonomy
DAO-то, Autonomy организацията, издава дълг. Издава дълг на хората, които допринасят за нея с труда си, издава дълг на своите инвеститори и когато компанията направи приход или печалба, парите автоматично отиват към един умен договор, който автоматично изкупува дълга от всички и ги възнаграждава. Но така всички са директно, знаят, че ще си вземат парите, когато компанията направи пари. Тоест има директна връзка на инсентива, на възнаграждението. Смятате ли, че за да проработи обаче тази система трябва да има една смяна на менталитета? Да. Ами да, смятам, обаче тази смяна на менталитета е виждам в момента в реално време да се случва. Защото има така много приятели, които имат компании и се срещаме, говориме си, всеки споделя, моите служители са немотивирани. От друга страна, пък като питаш служители, всички казват, той е тъп шеф моя, дето, нали, така нататък. И двете страни са доста фрустрирани от ситуацията в момента и двете страни търсят решение. И при нас даже все по-често идват хора и казват, давайте вашия модел да го имплементираме. Чух за него, харесва ми, давай да го имплементираме. Сега факт е, че още го разработваме, т.е. може би ще ни трябва още 2-3 месеца да го позавършим, но интересът вече е на лице. Какво ви зарежда? Мене ли? Ами, зареждаме да виждам промяната около мен. Тоест, често казано, нали, нещата, които сега говоря, могат да изглеждат малко така като фантастика или като едно много добро пожелание, но факт е, че аз всяка една сутрин ставам и знам, че ще направя нещо конкретно по тези неща и че ще имам конкретен резултат. Тоест, нещата стават малко в реално време. И това реално време, което виждам как промяната се случва тук и сега, днес, това е което ме зарежда. Любима книга имате ли си? Ами, да. Любими книги, нали, в различни жанрове. Нали, аз по-скоро чета така литература, която е, да го кажем, научна или по-така в жанра документари, нали, не толкова художествена. Но да, примерно 7-те навика на високоефективните хора на Стивън Кови ми е така като един наръчник за това, нали, книга, която препоръчвам често. Иначе така, да го кажем, интересни книги, които са свързани с предприемачество, Innovator's Dilemma на Клейтън Кришенсън, Zero to One, Питър Тил. Благодаря ви много, господин Колев, за интересният разговор. Благодаря и аз. Благодаря и на нашите зрители, които бяха с нас. Ще се видим отново на следващата бизнес среща.